играе с казва Турбо. Ако чуете скърцания като тези, защото ми се намести. Играя за първи път и съм за втори, понеже играя веднъж. И да. Ще поиграем малко, не съм много добра. Ако може да играем с деби, за състезание. Разбира се, след един матч. Сега играя. Защо? Да си вземем това. Шанса е тънкия. Старт! Аллах Акбар, Аллах Акбар, Аллах Акбар, Аллах Акбар. Много сложната игра. Знам, няма много да пишете. Сложната игра. I know. Много съм особената игра, но от така за първи клип мислите, тази е добра. Нали, много интересно, но ако снимам на мултиплеер, просто не е добре да снимам на първи клип нещо мултиплеер, да речем. Имах едни клипове, които бяха на друга игра, тя се казва Trophies Fun Run. Първите ми клипове бяха на нея, бяха въобще хубави, ужасни бяха. Да, бяха много добре, бяха зле, бяха тъпи, бяха написани правилно. Цяло, да, направете клипове на това. Направете клипове на мултиплеер игри, съжалявам. Добре, на мултиплеер игри, защото хората ще си помислят, че сте някои тъгнати. Да, аз преди бях така. Този клип ще имам такава поредица с по, не знам, 5 клипа и по няколко. Сега ще направя 3 клипа по 15 минутки, защото повече не мога. Просто няма да се качат, разбирате ли? Като са повече от 15 минутки не се качват, което е малко гадно. Ако тук така са много добре, но нали, за първи път играя с пак. Виждам, въобще не ми се получава тази игра, но не знае долу какво да играя. Тази игра просто е така ми се изпречи до очите. И това тръгнах нея да играя, защото не мислех, т.е. не знаех някакви други игра, които ще ви интересно като първо клипче. Ще играя Trophies Fun Run. Trophies Fun Run ще играя, когато имам нещо да ви казвам. Така съм мислила, защото няма много неща. И да. Много неща да правим на тази игра. С това, когато имам нещо по-дългичко, така да ви кажа. И за това ще снимам, като е нещо по-дълго, ще снимам на нея. Не да чувате шумове. Пред нас стоят къща нова. Не за рекламите. Много мразя реклами. И аз сигурно вие. Историята много не се намества. Както чувате. Тук има нови неща. Това си сложа. Ого, тя много скъпичка ми се вижда. Ще се сложа ето това. Кой ще е по-добре? Те струват доста пари.
Продукти. Майка, ужас. Кой ли иска да е такъв? Не такъв. Майко, да ти гледа. Ужас. Дали да си взема нещо друго? Или те моите са си добре? Не знам, ох, стига с тия реклами много ме дразнат. Особено, има една и съща реклама. Мога да бъде защо. Ще кажем синглплеер. Може да си боядисаме там. Черна. Но друг път. Ще си парите. Защо и аз не мога да разбера. Трябва да е така. И така ще си направя. И да свети. Нещо ще се създавам. Дали ще се създавам. Не знам. Да, ще се създавам срещу. Какво да си купим? Това ще вземе от съюз. 3, 5, 1. Тръгвайте. Тръгваме. Слушам сър. Така бързичко. Бързо. Ще имам този път да не се блъскам. Не. То не изпревари, не честно. То мина отгоре. Да, бе. Бърняр. Видях ли видео? Видях ли как ме изпревари, гадно? Виж тук сега ще се завърта. Ще му дам да разбере, че не трябва да се закача. Такива като мен. Тук. Не трябваше да се блъскам този път, че да се преваря. Защо Калина толкова много не може да играеш на тази игра? Без малко! Защо? Не. Пак е тая реклама, бе. Ох, майко, ужас. Да. Watch видео. Сега спра малко. Така гледах клипчето. Ще ви веста. И да. Сега съм тук. Сега съм на клас 1. Има 4 класа. Още се започва първия. Правя по 5 клипчета или добре 6 клипчета на една игра. Или пък 5 клипчета на една синглплеер игра. И 3 клипчета на една мултиплеер игра. Няма значение каква. Да, пък тя ще се кача отгоре. Да не си мисли, че само той знае някакви хватки. Не се качих. Аха, съм чак да преварих. Не! Защо? Винаги той изпреварва. Не е честно, хора! Не е честно. Вижте той как изпреварва. Гледайте го, колко е гаден. Винаги той да бие. Не е честно.
Не е честно! Въобще не е честно! Не хора ли разбират това? Не. Ох, малко ми. Майко, ужас. Знаете колко малко ми беше? За такова. Се удара. 3 звездички. Още малко домати да събера, да си забързам героя, че съм прекалено бавно. Все пак трябва да играя. Така, ще играя малко тук. За да си подобря това. Първото. Да, второто. Първото или второто, не знам. Второто. Как играя с това дебеля? Това. Така. Насата. 3, 2, 1. Старт. Allah Akbar. Мисля, че тази игра аз ще бия хора. Гледам така. Той не ме е изпреварил до сега. Ето доста се радвам. Но той може да се качи по това, аз не се качи по бариера. И може да ме надпревари, но едва ли това ще стане, защото е доста далеч. Така. Как бих. Тези звездички, супер. Така. Пак ли тая реклама, бе, хора? Така. Добре, първото го минах. Така, сега второто за време. Това ще бъде. Сега сме много бързи. Не обичам много неща, ама какво да правя? Така, ако играем сами и сме бързина. За бързина. Така, има доста такива скорости. Аз им викам скоростна кутия. Доста. Просто така им викам. Тук отивам това. Имам доста блъскане, понякога доста се блъскам, като е малко гадно. Може да си мина рекорда, не знам. Дано да си го мина, много искам да го мина. Рекорда ми е минута, но няма да мога да си го мина, за съжаление. Днес ще посъбера доматки. Да. Защо? Ужас. Реклама. Много се ядосвам. Тук има екипи някакви си, ма... много скъпички. 15 000 мали, ужас. Хора, това ще бъде този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ще гледам тук. Така, това беше първият епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за канала ми, дайте лайк и до... Чакайте, само да кажа. Това ще правя по 5 епизода на Турбо и ще го спирам. Може след някой друг месец пак да направим на Турбо, ами по цяло да. И това беше от моя епизод. Надявам се да ви хареса. Чао!